И здравейте! Здравейте, хора! Днес ще играем на грани с Бориса. Така, ще изложа малко по-трудно difficulty. Разбира се, хард, кантино. Запъчва се. Тя ще играе първа, като умре съм аз на втория ден. Така, хора, продължавам. Почваме. Така. И се абонирайте за на Светло каналчето. Така. Защо там го служи? Защото тук ще ти пречиш да се вижда само пръста ти. Добре. Така. Сега да видим дали тази гранула е тук. Гранула тук ли си? Буквално е тук. Тя е бърза. Бъгния. Ей така. Ще умреш. Давай. Внимавай да не натиснеш копчето. Друго. Бъгна я. Айде, чао, гранула. Айде. Опа! Махни си пръстите. Ма тя не те гони. Добре. Махни си пръстите. Да премести камера. Що пръста ми се вижда? Защото си го доказваш и тук. Ама... Той пръста няма да ти се вижда, ако не докосваш и това. Тя кога ще почне да ме гони? Никога. Когато умреш. Добре. И по-добре. Значи може да си игра спокойно. Я дай малко. Тая музика много ме дразни. Теб дразни ли? Мене ме дразни. Сега ще я спра. Мисля, че повечето хора знаят как ще я спра. Ей, сега я спирам. Които не знаят, аз се гърна просто. Честито бъде този ден. Айде малко по-трудно да бъде сега, да видим как аз ще направя. Така, хора, аз от гранулата нищо не можах да направя, но както и да е. Сега ще видите Светло как играе, но съм сигурна, че няма да загуби. Той Светло е първи. Него човека не го е страх, той си минава. Дай си гранула. Като някакво паденце. Опа, турбичко. Да играем на жумичко. Малено. Ти си бързичка, бе. Ма си бърза, розово пантеро. А ти си черна. Айде да ви надолу. Чао. Айде пътеките. Ти грануло. Гадно грануло. Светли не го страх. Да изпе турба. Турбичко, да играем на жумичко. Чао. Така. Нещо така. Че може да дойде. В принцип може, ама не ме е видял. Къде отива? Сега буде чуе, нали? То не се чува звук. Така. Опа, трябваш ми турба. Да викнем граните. Ела, хора, гранушка сега ще дойде. Ама е бързичка. Не обръщайте внимание, че съм сополева. Така, ела бе! Абе, мозък, уши имаш ли? Май не. Тя не чува, защото е глуха гранула. Ма бърза си, бе! Ма защо си бърза, не е честно. Не ми харесва. Може ли да я бъгнеш? Тук не мога. Ама като я бъгна, не е честно. Чакай да ти дам мечето. Що? Тя няма и да го вземе.
Ето ти мечето. Ядосваш ли се, бе? Ядосваш ли се, бе? Ядосваш ли се? Ми ще се ядоса много ясно, миличката тя. Там свети нещо. А ти ако излезеш, какво ще стане? Ще умра. Няма да го направя, няма да ти дам. Чакай да ти дам една пръчка. Айде бе, Джума, бе, махай се от тук, бе, грануло, бе. Ма дразних ме, бе, гранула. Искам да се маха тази гранула от тук. И аз искам да се маха гранулата от тук. Нали, бе? Не ме повтаряш само. Чули? А? Дали съм махнала тук? Няма да ме повтаряш. Чули? Нямай. Успях да се махна. И да я викна. Грануло, грануло, шангаланга, гру. Шангаланга, гру. Грануло, грануло, шангаланга, гру. Дали си чу звук? Не знам. Има едни неща, хора. Дават една мистерия в гранулаче. Има там, нали, долу при в гаража, където е колата, дето е шкафа, там, дето може да се криеш. Там до него казва, че има една шахта и вътре има всякакви тунели. И там духа на майката на гранула. Там излиза и като паяк и почва да ги... Вярно ли? Да. Там има ли сега такова? Да, ето го там. Ай, да влезем. Не можем сега. Трябва да намерим специално. Първо трябва да намерим... Какво трябва да намерим? Карки или какво трябва да Трябва намерим? да намерим спайдър ки. Това какво е? Ключа за там. Добре. Значи това е истина. Истина. Хора, пишете долу в коментарите. Това е истина от 2 години. От една де. Добре, пишете долу в коментарите. Ако отиди там в сауната. Ама тази част от шотгъна не се чува. Кудяк. Where are you? Гранула. Чакаме я. Ей, Сега ще отиде там. Разгиле най-после отиде там. Айде, задушавай. Айде. Умирай. Приказвай. Чао. Грани. Айде, умирай, бе! Умира. Какво? 30 секунди? Защото е на хард. Не трябва да се забързаме, защото имаме 30 секунди. Иначе по колко време? 2 минути. Как ми сра точно тук капан, бе? Да, събуди вече. Нали? Не, още маничко има. Това е точно за паяк. За кой паяк? За който ти говориш. Бързо, слизай там. Ама трябва ми ключ. Това е за да избягам оттам. Тя сигурно вече се е събудила. Значи ти можеш да се криеш по шкафовете. Да? Айде бе, гранула, бе. Ма тя ще види ли ако... Да, ще ме види, ама няма да може да ме хване. Има една... Ето е гранулата. Хора, знаете ли, че има една грани, която може да влиза в шкафовете грани? И мога да ви вижда, мога да отваря шкафове, мога да гледа под легла. И примерно, ако усеща, че им... Това беше края на епизода, защото паметта свършва. Надявам се да ви е харесало видеото, като така сложете лайкче. И чао! И се абонирайте за канала. чао, излезна реклама.